Уважаеми зрители, сега ни предстои един много интересен разговор. Първо ще ви кажа едни интересни факти. От освобождението до ден днешен България имала точно, представете си, 99 правителства, заедно с днешното. Само след промените на 10 ноември, ние по мои сметки имаме 20 правителства. Тоест за 33 години имаме 20 различни министерски съвета. И хората, които са заемали министерски постове, буквално са стотици. Някои от тях се справят с задачите си успешно, други не съвсем, а трети оставиха буквално трагични, комични или трагико-комични следи. На един български вицепремиер от началото на прехода приписват знаменитата фраза «Е гати държавата, щом и аз и станах вицепремиер». Каквото и да говорим за политиката, както беше казал един умен човек, дори да не се интересуваме от нея, за жалост тя се интересува от нас. Същото и с министрите, дори да не се интересуваме от тях, техните действия се интересуват от нас. Сега за това, как у нас се става министър, каква е тайната драматична, а понякога, както казах, трагична и комична съдба на хората, заемащи министерски кресла. Ще разговарям с един голям български журналист, писател, познавач на близкото и далечното българско минало, един от авторите на уникалната енциклопедия, дори наръчник, как се става министър в България. Моят колега от 24 часа, като казвам колега, той беше и шеф на новините на БНТ, когато БНТ беше практически единствената национална телевизия, господин Пенчо Ковачев. Добре дошъл, господин Ковачев. Добре заварил, господин Петров. Как се става министър в България, господин Ковачев? Един от авторите на тая книга, която вече чух, че вече е изчерпана. Да, преди да тръгна за това предаване, се поинтересувах как върват нещата. Първият тираж е изчерпан и до няколко дни ще има втори тираж. Сега, как се става министър? Има три задължителни условия. Първото е да твой много добър приятел да стане премиер. Да стане министър-председател и да те покани. Второто условие е приятел на премиера да те предложи като експерт, като доказан специалист в някаква област. И третото условие, може би най-важното е, жена ти да се съгласи да станеш премиер. Че има ли жени, които са отказали на мъжете си да станат министри? Сега, аз не знам дали имало, но знам, че е имало политици, министри, които са казвали, все пак трябва да питам и жена ми. Един от тях е, примерно, Иван Костов, който пита два пъти жена си. И когато става депутат във Великото народно събрание, и след това, когато става министър на финансите в правителството на Филип Димитров. Интересна е реакцията на Иван Станчов. Вие като човек историк знаете кой е Иван Станчов. Той почина наскоро, леко наскоро му през. Почина, да. Внук на знаменития Станчов от времето на Фердинанд I. Да. Yeah. Него го кани лично Желю Желев за министър на външните работи в служебния кабинет на Рене Тинджова. Свърза се с него по телефона. Как сте, господин Станчов? Той казва ми, прекопавам градината тук, в къщата си в Шотландия. Остави градината, по-важни неща ни чакат. Трябва да влагаме ред в държавата. И в края на разговора Станчов каза, все пак трябва да питаме жена ми. Много неща зависят и от нея. И на другия ден се обажда на Иван, на Желю Желев и му казва, че Станчов е приел поканата да стане външен министър на България. Ако започнем от началото на прехода, то се свързва с одиозната фигура на Андрей Луканов. Да. Какво знаете вие за неговите първи правителства, за знаменитите червени куфърчета? Как се назначавали тогава министрите? Първото правителство на Андрей Луканов е прието в Народното събрание, гласувано в Народното събрание на 8 февруари 1990 година. Той избира министрите си по стария начин, както на времето Политбюро и лично Тодор Живков определя кой да поеме съответното министерство. Така и Андрей Луканов кани избрани от него хора. Някой от избора за министър сега ни изглежда не от най-добрите, но той така преценява. Например, вика Нора Ананиева, която е професор в университета за економическия университет, и
която няма никакъв опит, но той е решил тя да бъде вице-премьер и казва, ти приемаш поста вице-премьер и не си прави сметка да отказва, защото то е решено на по-високо ниво. Голям шеф тогава в железниците е, как му беше името, Веселин Павлов, който е шеф в БДЖ. Той научава по радиото, че е избран за министър. Дори не са го извикали, да, дори не са го извикали да му кажат. И вечерта, като се прибира вкъщи, жена му казва, абе ти ли си този Веселин Павлов, който става министър, или някакво съвпадение на имена? Реално той е станал министър, научавайки по радиото. Интересна история. Да. Втория кабинет, обаче на Луканов имам предвид, просъществува само няколко месеца. И Нора Нанева, прижива, Бог да я прости, ми казваше, че са работили с чувство на обречени. Защото Луканов е знал, че самото правителство, само с комунистическо правителство, не може да реши проблемите на България. И иска да направи съвместно с СДС. Обаче чугунените глави в БКП или после БСП казват, ние сме с леви разбиране, как така, че участваме в правителство с СДС, нашите политически противници. Но тук се намесват вече щатите, европейските държави и е съставено правителството на Димитър Попов. Защо казваш, че той е най-малко корумпиран? Тук гледах едно твое интервю. Защото той е коалиционно. Значи участват БСП, СДС и Земеделския съюз. Какво става на практика? СДС следи БСП да не краде, БСП следи СДС да не краде, а БЗНС следи и двата отбора. Между прочим, това е така откритие, да го наречем, на Стефан Цанев, големия поет и драматург. Той сетивата си на драматург усетил този момент и в едно интервю го каза за 24 часа. Но е било наистина така. Ти как си спомняш този период? Кой? Прехода. Прехода си го спомням добре. Аз цял живот съм работил само журналистика и така, прехода беше едно интересно време и нашата журналистика проговори и написа неща, които преди това въобще не можеше да си помисли. Аз я сравнявам с един глухонем човек, който заради недъга си мълчи през цялото време. В един момент обаче проговаря и му се ще да изговори всичко, което е премълчал. Е така бяхме ние журналистите. Мълчели през социалистическо време, като дойде промяната, трябваше да изговорим и напишем всичко, което до тогава сме мълчали. А как си гледал на тези нови министри по време на социализма, кой е обсъждал, кой е назначен? Изведнъж почват хората да обсъждат този става, този не става. Точно така е. И хората не са свикнали. Едно време прочитахме във вестник или съобщаваха по радиото, по телевизията за промените в правителството. В правителството на Димитър Попов обаче за първ път започват едни пазарлъци. Кой да бъде министър? Не може така еднолично след двете правителства на Луканов да кажеш с такъв заповеднически стил, този ще е министър. Трябва да се съобразяваш вече с парламентарната група. Трябва да се съобразява с крилцата, кълките в самата партия. И за първ път се появиха едни хора, които ние нищо не знаехме до тем. Нали? Имам предвид тук Иван Костов, Иван Пушкаров, които така, и Димитър Луджев бяха гръбнака на СДС и той трябваше да направи икономическата програма. Между впрочем, Стамен Стоилов в правителството на Луканов е имал подобна идея да се направи такова правителство. Но парламентарната група казват не, не може. След това обаче се намесват, както казах преди малко, щатите и някои европейски държави, защото и тогава те се събират и решават. Правителство, президента е на БСП. Президента е на СДС. Народното събрание е на БСП, а правителството трябва да бъде
комбинирано от трите тогава политически сили. Искаш да кажеш, че външните сили са осигурили този мирен преход? Точно така. Точно така. Те са така дали съвет и са притиснали тогавашните политици да се направи такова правителство, за да се премине това трудно време, първите години на демокрацията, и накрая са се подчинили. А като навлизаме в по-нови времена, речем правителството на Любен Беров, на Иван Костов, там някакви интересни истории? Правителството на Любен Беров, самото то е интересно. Защото той идва на власт, след като Филип Димитров подава оставка. Той всъщност иска вот на доверие, не му го гласуват и той подава оставка на правителството. И тогава се съставя правителството на Любен Беров, което е уникално само по себе си. Той е с мандата на ДПС, с програмата на СДС, подкрепено от БСП и под егидата на президента Желев. Какво би казал Шопа, ако му се каже това нещо? Ето, такова животно няма. Такова животно няма. То не случайно, той изкара около година и нещо и остана в историята като правителството на мултигруп. Това не го казвам, аз казах го. Макар че професор Берев беше много уважаван учен. Той е всъщност така по стопанска история най-добрия. Но е да си учен и да четеш лекции, друго е да се бори с политици, които имат различни интереси. Това правителство, освен тази му характеристика, която току-що направи, ще остане в историята и с вице-премиера Нейчо Неев, за който вие преди малко казахте за неговата... Вярно ли е тази фраза, че е казал егати държавата, ако аз съм и вице-премиер? Каква е точно фразата? Той отрича да я е казал. Аз съм разговарял с него много пъти на тая тема. Каза, че са му я приписали. Журналистите са я измислили. Той няма как да докаже, че не я е казал, както не може да се докаже, че я е казал. Но това правителство остана с тази фраза и с клеймото, че е правителство на мултигруп. После господин Виденов се появи, млад, напетнен, чист. Да, след като падна от власт правителството на Любен Беров, властта пое БСП. Министър-председател, според европейските разбирания, е председателя на партията. Жан Виденов, съвсем млад, неопитен, работил малко в Комсомола, няма никакъв опит за работа с хората, почва да съставя правителство. Той вече не може да го състави така, както е било по Тодор Живково време, по времето на Луканов. Той преговаря, среща се с различни хора, предлага им. Например, Николай Добрев категорично му е заявял, че иска да стане министър на вътрешните работи. Какво прави обаче Виденов? Среща се с ръководството на МВР и там казват, нека по-добре да бъде човек от системата. На нас ни омръзна да идват политкомисари и да ни казват какво да правим, да ни учат на професионализъм. И така печели Любомир Начев и става министър. На тези на БЗНС, които са коалиционен партньор със Светослав Шиваров, им дават те самите да си изберат. И естествено, те избират Министерство на земеделието. По същия начин на другата присъдружна партия към правителството дава, еко министерството, то обикновено най-такова беззащитно и се дава на коалиционния партньор, за да има какво да ръководи. Както да ръководи. В литературата, постно дропче. Така са наричали министерствата на земеделието, на образованието 30-те години. Да. Постните дропчета, точно така. Само че сега май вече не е точно така. Сега дропчето вече е голям дроп. Господин Костов? Господин Костов не случайно е наречен командира. Той прави със замах правителството. Най-добрите кадри от Раковска 134, той ги взима и ги прави министри. По еднолично решение. Никакви съображавания с коалиционни партньори, никакви други мнения. Той еднолично съставя това правителство, което започва добре. То започва приватизацията реално. Обаче, след като социолозите са отбелязали, че това правителство не се сменя,
Всички други правителства правят рокади в един момент. И изведнъж Костов прави смяна на 10 министри, включително и тримата вице-премиери. Тогава, без да обясни защо, категорично ясно да каже защо прави тези промени. Тогава се ражда прословутата фраза на Петър Стоянов, президента Петър Стоянов: Иване, кажи си, те ще те разберат. Всъщност целта е да каже защо ги маха и има ли корумпирани сред тях или няма. Минава време, изтича мандата на Иван Костов и в едно интервю с Иво Инджев, което е публикувано в една книга с интервюта и текстове на Иван Костов, той най-после признава, всъщност той казва: аз мисля, че времето даде отговор на този въпрос, защо съм сменил тези министри, но явно не и трябва да уточня. Веселин Методиев го маха, защото коалиционният партньор на Мозер и на Савов партията иска, поради техни си вътрешни партийни причини, иска друг да е министър, махат Веселин Методиев. Васил Гоцев става конституционен съдия. А казват другите, загубиха доверието ми като управленци и като специалисти, като експерти. Но причината за да тръгне смяната на министрите е един доклад на Националната служба за сигурност и Националната служба за борба с организираната престъпност. Да. Това е причината. А защо тази книга, която така се харчи, се възприема и като наръчник за това как да станеш министър? Ако поговорим за това. Значи, тя, освен наръчник, е и летопис на изпълнителната власт за годините по времето на прехода. Там е описано такива интересни неща, че се чете като роман. И аз вярвам, че читателя ще оцени това нещо. Ние говорихме вече какви са условията за да станеш министър. Освен премиера да ти е приятел. Да имаш приятел, който да е приятел с премиера, който да знае твоите експертни качества и да те предложи. И третото е да жена ти да те разреши да станеш министър. А това да носиш въртовръзка? Четох една твоя статия. Този случай го разказа госпожа Венелина Гочева в едно от предаванията, но аз знам кой е конкретният човек. Имало е такъв случай, защото големи случайности стават през тези години. Самия Слави Трифонов разказа, че през 2016-та, мисля, беше звънал в Софийския университет, трябвало му специалист по конституционно право. И телефона дигнал Петър, когато после нарочиха, че е преписал дипломата си. Петър Илиев, да, дигнал телефона. Ако беше друг дигнал телефона, може би той щеше да бъде кандидат за вътрешен министър и вице-премьер. Да. Това е съдба. Съдба. Ти си специалист по соцминалото, също с най-голям специалист, може би, у нас. Е, благодаря. Защо хората гледат с носталгия към това минало и с недоверие към прехода? Твоите обяснения. Ами защото тогава просто са живели по-добре голямата част от народа. Те не са се интересували тогава от така големите проблеми, които е трябвало да разрешава правителството. Те са си гледали, както се казва, в своята си паничка. Имали са сигурност. Имали са сравнително добра заплата. Всяко лето са били на море. И това им е давало една сигурност. Ако първите, които първото управление, министрите от първото правителство, бяха направили живота по-добър от до тогава живян живот, нямаше да има толкова драматизъм в преходния период. А социалита как е живял по време на социализма? Чел съм много твои статии за това. Някакси май не е живял като хората от Люлин или от Разсадника? Естествено, че не е. Но тогава нямаше информация как е живял елита. Аз изпомням за един случай, който ми разказа последния шеф на УБО,
Генерал Кашев? Не, след него. Да. Тогава УБО преди всеки празник е обикаляло от членовете на Политбюро, секретарията, те са били на един номенклатурен списък и е раздавало подаръци. Пари за празниците, храна за празниците, така че те са били обгрижвани много повече от обикновените хора, които... Но, пак казвам, обикновените хора са имали една сигурност, която загубиха след 89-та година. Това е нещото, което според мен кара много хора да си спомнят с носталгия за миналото. Ти като човек с безкрайен медиен опит, не случайно казах, че беше шеф на новините на БНТ, когато това бяха единствените новини в страната. Да. Познаваш нещата отвътре. Какъв съвет би дал на новите политици? За кое да внимават? В кое да не сбъркат? Моя любим писател Радичков казва, ако искаш да правиш някому зло, то му давай съвети. Това е като шега. А иначе бих дал съвет да не се повлияват много от хвалебствените думи, които ще чуват докато са на тези постове. Защото в един момент човек губи реалността, губи чувството за реалност и започва да се мисли, че наистина е велик. Ти как мислиш, че Тодор Живков, нали, в един момент помисли, че е специалист по всичко? Това е защото хората го близките му сътрудници го венце хваляха. И той в един момент повярва, че разбира и от промишленост, и от земеделие, и от култура, и от селско стопанство. Просто новите политици да внимават на хората, които са около тях. Как беше казал някой? Да има някой до тебе, който ти каза, помни, че ти си смъртен. Аз ще кажа друг пример с един известен в миналото как да го кажа, съветник на Юлий Цезар. Да. Шут е бил. Всъщност е имал право да казва истината в очите на Цезар, без да се страхува, че ще го скъсят с една глава. И той му е казал всяка сутрин, когато се е събуждал Цезар, той го е събуждал с думите: Цезаре, стани, ти не си велик. Всеки министър трябва да има по един такъв Цезар, според мене, в работата си, който да му казва истината, без да се страхува, че ще бъде уволнен. Твой поглед към бъдещето на България? Тая година започна по изключително тежък и неприятен начин. Пак пандемия, инфлация, енергийна криза. Но има и някаква надежда в тези младежи. И тази надежда все пак дава така хората да се чувстват по-спокойни. Няма да е лесно, разбира се. Ти изброи няколко от нещата, с които навлизаме в новата година. Според мен ще се появят и други. Може би нови вируси. И все пак надежда. Надежда има и тя е свързана с тези млади хора, които поеха управлението на държавата. Аз мисля, че трябва да ги оставим на мира поне 100 дни, за да видим какво могат да направят и дали си заслужават нашата подкрепа. Добре, благодаря ти, господин Ковачев, за това гостуване. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни следващата неделя. Точно 16:30, когато ще започне отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.